Здравейте, драги приятели! Вие сте с Доброхран, предаването за здравословни рецепти. Ще ви представя рецепта за сладък крем, който се състои от покълнал белен слънчоглед, една чайна чаша, годжи бери сушено, покълнал лимец и двете по кафяна чашка, парче пресен джинджифил и една ябълка. Тази рецепта, ще видите, е лесна. Пожелавам ви да опитате сладка и приятна. Един хубав десерт с хубави съставки. Започваме с ябълката. Слагаме на дъното на блендера. Избрал съм сладка и сочна ябълка. Така. Добавям след това слънчогледа. Лимеца. И годжи берито. Айде, годжи бери. Сега следва блендиране. Сега, понеже не тръгва, аз съм си взел и бутало, но в този брой искам да ви покажа как се прави и без бутало. И затова добавяме малко вода. Така, слагаме ябълката по-надолу. И отново опит. Готово. Всичко се смля. Много добре. Ухаяна ябълка. И сега дегустацията. Станало е сравнително гъст крем. И много приятен. Не е много сладък, но е такъв, който бихте повторили. Да. За гости и приятели, разбира се, и за всички близки хора, е чудесен. Надявам се рецептата да би ви е била интересна. Очаквайте следващите броеве на Доброхран. Благодаря, всичко най-добро, до нови срещи!